Pick up the pace. Така, здравейте всички от VBOX7 всички от VBOX7, преди да започнем с този клип простотия, цъкнете F3, вижте ми шибания сид, как мога да го видите сид, има ли го сид? Не го пиши тук, сид. Дайте го сида, копирайте си го, координатите вижте ги, елата на тия шибани координати, вижте какво намерих, интересно е така, просто си летях. Намерих някакъв шибан дънжен. Не виждам. О, ето го, мой монстър спонър има. Е, това е най-бруталният дънжен, дами и господа. Така че, това рот се спълнете и си предфоциките. Така че сега продължаваме с епизода. Ето ме отново, сега да направим тази простотия. Сега имаме тук пистани, които ще сложим ресон за тях. Ето ги пистаните. Тук те държат граз в момента. Ето ще ги държат граз. Като ги пусна, ще бутна този граз. Напред идеята е да паднат долу пичовете. Пада нашия приятел. Бум. И освен да виси тук и да се отдави, което е един вариант. Доста добър. Другия, нали, да отиде на тука. Точно, нали, се скачи нагоре. Трябва да се движи много упорито. За да се върна отново и като цяло, ако няма кирка е преебан, ако няма купчета в него е преебан. Затова кажете му просто да тества новия Adventure мод. Да, кажете му на приятеля си тества Adventure мод и кажете му нещо чупи тукава баба, не ли, заложите го и цъкни на този бутон да вижда, че се отвори вратата. Бам! Пада долу, има бате майката. Но сега ще свържим самата система. Тук малко заграждение, колкото за да се скрие, вие можете да използвате друг начин, разбира се. Сега. Взимам някакво тъпо купче. О, извинете, но съм малко настинал. Окей, сега ще слезем по-надолу с тази система. Това е идеята като цяло. Ето така, може би. Няма да скривам системата, вие ще си скриете. Вие си знаете как, така че няма смисъл да ви показвам. Така, сега първо ще сложим тук един репитер за всеки случай. R2 сено. Окей. Свързахме ги. Но има един проблем, който вероятно се усетили, че трябва да инвърснеме. Как се инвърсва, отново ще ти покажа. Просто е, слагате така. И тук от тази страна, след като всичко тази страна вече се активирал. И сме готови, ето вижте. Вече тук всичко е под контрол. Слагаме тук нашия прекрасен гравел. И тук я ще затворим колкото да изглежда готино така. Но като цяло, то идеята е да го прецакате да падне долу. Вие мога напред да падне до бедрок, да падне извън мапа, нали? Както искате да го правите да падне. Но да, като цяло, това което съм ви добавил долу е просто за да го измъчвате още малко. Окей, сега ви трябва всичко да е под контрол и след като го цъкнем това бутонче, да се преебем и да падем надолу и да умрем. Но ако искате и тия купчета тук да се размърдат, трябва малко по-различна система. Тоест тя не е много сложна. Просто ще направите така, че тук да има пистани, които да дърпат на тук. И под къща ще има още други 4 пистани, които да бутат на там. И да, тези две купчета тук ще паднат едновременно. Но сега с едно ви показвам, защото нямам време. Game Mode 2. И какво става? Цък, сега идваме тук. Цъкаме на нашето бутонче и оу, шит, копеле! Да не забравим, че вече има гравел, който е тук. Но има и по-добър начин, разбира се, да го оправите. Може, ето сега ще ви покажа, например. Аре, не. А не мога да слагам купчета. Не мога да слагам купчета, като в този гейм мод. О, ще трябва да напиша Game Mode 1 преди да умра. Окей, успяхме. Сега аре де. Мисля, че така ще проработи добре. Ще направим едно Double 2. Да, ето тук трябва да го спрем това. Аре де. Не мога спра работата 10 часа, окей. Сега махаме тук това. Горе лесно ще се оправим. И ще направим една малка дупчица, която ето така, мисля, че
Мисля, че така ще бъде добре. Но по този начин пък лавата ще трябва да дръпнем напред, това не е проблем. Сега... ще вземем кофата, не знам дали ще се получи, но ще пробваме. За дали е модифицирано. А, да, и сега след като сложим тук купчета. Бум, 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 бум. Добре, получи се, но е доста малко, така че... Добре, да речем, че... ще я кажа да речем, че това е лава. Айде, това си е лава. Окей, сега просто ще... опа, щупих. А, не мога да се контролирам в тъпата вода. Или от водата, или от нещо друго. Скопки тъпи ми джойстик. Който сам си обича да ми контролират понякога. Окей, сега... взимаме стон, колкото да държи нещо. И ще сложим нашият гравел. И сега да натиснем бутон, защото това ще бъде брутално. Е, мод 2. Цъкаме. О, шит. Падаме и да, ето получи се. Та сега идеята е, че вече не можете да... да сте пичове. Вие наистина гейм мод 2, вие нищо не му направите в момента. Нито щупите това гравел, нито още нищо тежо обсидия, няма смисъл да се слага. Нямате какво да щупите, вие нямате друг избор, освен да останете да умрете. Защото не може да поставите шибани купчета. И приятели ви, ако ви дълпне докато падате надолу, вие сте си пътник. Тоест вие просто постоянно трябва да се борите с шибаната вода, иначе опуснете ли се за секунда... завършите ето така. И това беше като цяло от мен, дано да ви е харесало. Ако имате и вие някакви такива интересни идеи за простоти, които да правя в Майнкрафт, пишете ми ли съобщение с клипче или снимка, или просто напишете идеята си и може би ще видите в следващия епизод на Майнкрафт простоти. Довиждане. Така да е, дочуване, смисъл, нали, вие ме виждате, как игра, или по-скоро ме слушате мене, а гледате играта, така че това е някакво значение, добре, айде, чао.